нови финансови инструменти. У нас все още се говори за тях в бъдеще време, от години, докато в някои страни на Европейския съюз действат още от времето на предприсъединителната програма САПАРД. Тук от време на време някой отвори уста за финансовия инженеринг. Как звучи само? А е простичко. И фермерите не е необходимо да са специалисти по финанси. Просто трябва да знаят, че има варианти да вземат кредит при облекчени условия с по-ниска лихва от пазарната, с гарантиране на кредита, защото селската къща никоя банка не я приема като залог. Че взетият кредит ще бъде при разсрочено плащане и тъй нататък. Все неща, които кършат и щаха да се занимаваш с земеделие, ако ги няма. Защото без гръб, колкото и ентусиазиран и знаеш да си, нищо не става. Все пак пари трябват. Всички знаем колко читави проекти, одобрени от разплащателна агенция, остават като крах на една мечта. Впрочем, министърът наскоро спомена, че не са малко, но какъв процент спести информацията. Причината – банката е отказала кредит. Наскоро еврокомисарят Фил Хоган отбеляза, че акцент в бъдещата ОСП ще бъдат финансовите инструменти, защото бюджетът на Европейския съюз за следващия програмен период ще е орязан. Малко, но съмнение няма. Евросубсидиите намаляват, през сито ще минават. У нас има вече един финансов инструмент. Гаранционния фонд, впрочем, 2018 е нулева година. Да се възползват от него все пак успяха някои, защото те гарантират кредитите пред банката 80% от залога. А това не е малко. Оттам насетне обаче плащаш пазарната лихва до 6,8%. Никакви такива, като в други страни 2-3% чрез финансови инструменти. Естония и Латвия от 2010, Португалия и Италия натрупаха опит в финансовия инженеринг. Ние не сме съвсем на опашката. Едва 11 от европейските страни се възползват от финансови инструменти. Сега дойде блага вест. Инвестиционните мерки по програмата за развитие на селските райони, които предизвикват небивал интерес, ще могат да се подпомагат чрез ниско лихвени кредити през схема за финансов инструмент. С много ако обаче пред това обещание. Ако се заделят 40 милиона лева от програмата за развитие на селските райони, ако получим одобрението на Европейската комисия, а брюкселската машина е тромава, ако Министерството на земеделието се справи бързо с анализа на предварителната оценка за ефекта от този финансов инструмент. Европейските фондове дават възможност за опростени модели, даващи възможност за ниско лихвени заеми. Румъния наскоро подписа договор с Европейската инвестиционна банка за въвеждането на подобни финансови инструменти. България изпусна първия програмен период, а докато замислената сега схема задейства, ще бъдем в края на втория. А до тогава всеки проект от програмата за развитие на селските райони води към търговските банки, които разработиха свои кредитни схеми за земеделието, но с високата пазарна лихва.